Има много истории, но чуйте моята, прадеди. Ето я, крехка фиданка, млада и зелена, не познаваща злото. Ако имате дъщеря и нейната чи, безкрайната енергия на живота, блика от всяко нейно движение, ще имате ли сърце да й кажете, че само синът притежава чи, а дъщерята рискува да бъде посрамена, опетнена и прокудена? Аз не можах, прадеди. Ти трябва да си смела. Заради мен. Деде, имах твоята смелост. Няма смелост без страх. Искам да те предпазя. Това е моят дълг. Твоят дълг е да прославиш рода ни. Ще успееш ли да го направиш? Да, татко. Ще изпълня своя дълг. Вярност, смелост, доблест.